Тофи. Питай го дали може да ви снимаме. Дали ви снимаме пантофи. Здравей, как се казваш? В кой клас си? Здравейте, аз съм Виктор, 6-ти клас. За първи път ли се обличаш така? За първи път и се чувствам много уютно. Ти как се казваш и на колко години си? Аз съм Мартин Атанасов и съм на 12 години. За първи път ли се обличаш с пижама? Ами да, за първи път ми е и се чувствам като дома си. Здравей, а ти как се казваш? Любомира. Кой клас си? Ами в тяхния 6-ти клас. А за първи път ли се обличаш в училище така? Да, за първи път ни е и е много приятно. А ти как се казваш? Аз се казвам Елефтерия Мария Юлиан Михова и всичките сме съученици от един и същ клас, 6-ти клас. И съм на 12 години. Предполагам и ти за първи път се обличаш с пижама в училище. Какво е усещането? Ами да, за първи път се обличам с пижама в училище. Усещането е интересно, тъй като за първи път го правим и това е нещо ново за нас. И е хубаво да експериментираме с такива неща. Имате ли любим предмет в училище? Ами няколко са. География, математика, литература и човекът и природата. Да, човекът и природа и може би изобразително изкуство и математика. Моето е физическо. География. Да се чувстват уютно в училище, така както са в къщи, да им е топло и сигурно. И тъй като винаги се стремим да намалим агресията, по този забавен начин, според много психолози, това е един от правилните подходи. Да слезем колкото може по-близо до самите деца, да се почувстваме като тях всички, както децата, така и учителите, така и ръководството. И естествено, настроението в тия предколедни дни съвсем естествено води до такава забавление. Тази инициатива до кога ще продължи? Тя започва от днес и ще продължи до коледните празници, до 23 декември, като разбира се, часовете си продължават в своя си темп, но с много по-забавен така, нюанс. И винаги, когато усетим, че има някакъв малък казус на вербална или физическа агресия, това е един от лесните подходи, за да насочим вниманието на децата към по-позитивни варианти на общуване. А този наистина е точно такъв. Създава добро настроение, създава тонус и усещане за детско. Очаквате ли с нетърпение коледните празници и какви подаръци искате? Ами да, според мен коледните празници са много хубаво време през годината, в което може да сме с приятели, взимаме си почивка от училище и наистина може просто да прекараме време сами и така да си отпочинем. Какъв подарък искате? Ами, някак си като вече порастваш, тези подаръци, които си искал, като си бил на 5-6, коли, барбита, така нататък, вече това желание просто се маха и така. Мисля, че празниците са много хубаво време да прекараш време с семейството си, особено ако родителите ти работят много и едно прекрасно време. Ами за подарък, както тя казва, може би вече материалното не е чак толкова важно. И ако има случайно нещо, но важното е времето прекарано със семейството и приятелите. Коледните празници са времето, което да се прекарва със семейството и е важно да се опитваме, докато те още са на този свят, ние да прекарваме колкото се може повече време с тях. Ами коледните празници са много хубаво време за семейството, да им дадеш нужната любов и да им благодариш, че са били с теб през цялата година